С цел да осигурим максимална сигурност при онлайн разплащанията в електронна среда и да отговорим на регулаторните изисквания от Пощенска банка, създадохме мобилната апликация mToken Postbank. mToken Postbank е софтуерен токен, който предоставя сигурен и лесен начин за потвърждаване на всички онлайн плащания. С mToken Postbank потвърждаваш преводи към сметки на трети лица и плащания на битови сметки, наредени през твоето интернет банкиране, мобилно банкиране, дигитални зони за експресно банкиране или преводи през OneWallet by Postbank, както и онлайн плащания с карти. mToken Postbank може да бъде свален и активиран лесно и бързо в няколко стъпки. Първо, свали приложението от Google Play, App Store или App Gallery. Второ, активирай го през твоето интернет банкиране. Ако нямаш интернет банкиране, можеш да се регистрираш изцяло онлайн за базовата функционалност или в офис на банката за пълната функционалност. Ако вече имаш интернет банкиране, можеш лесно и бързо да активираш mToken Postbank. Влез през своето интернет банкиране и Postbank, основно меню профил, избери управление на mToken и заяви своя софтуерен токен. Ще получиш два кода за активиране чрез Viber или SMS на мобилен телефон, предоставен при регистрацията, и имейл адрес, предоставен на банката. Използвай ги в приложението mToken Postbank. Задай пин код за вход в приложението и го потвърди. По всяко време можеш да настроиш и бърз вход в mToken Postbank с биометрични данни, ако мобилното ти устройство поддържа тази функционалност. Ако нямаш регистриран mToken, можеш да заявиш такъв веднага след активиране на банкирането през мобилното приложение mPostbank. Добавянето му е опционално и може да бъде пропуснато с бутон „По-късно“. Избери бутон „Заяви нов токен“, за да получиш активационни кодове. Приложението ще визуализира екран с инструкции за активиране на нов софтуерен токен. Ако избереш опцията за по-късно активиране на токен, можеш да го направиш при създаването на превод през мобилното приложение mPostbank. Потвърждавай своите онлайн плащания лесно и сигурно с mToken Postbank. Повече информация можеш да намериш на postbank.bg или на звезда 7224.